до тези изводи, апостол Павел е разбрал за всичко това. Фарисей, законоучител, получава промяна в живота, става ревностен служител на Исус Христос, започва да проповядва Евангелието, започва да създава църкви. И във 2 Коринтияни 8 глава споменава за тази думичка в един стих на 2 пъти. Равенство. Той го е усетил това. Той го е разбрал това. Не напразно Святият Божий Дух го е водил и го е накарал да пише тези за нас днескашно време изобличителни слова. Ето това е благодат. И Павел е разбрал всичко това. От законоучител, Христов служител и е разбрал какво е, що е то благодат. И заради това е записано това изобличително слово в Галатяни 5 глава. Вие, които искате да се оправдаете чрез закона, сте се отлъчили от Христос. Отпаднали сте от благодатта. Отпаднали сте от единството, отпаднали сте от равенството, отпаднали сте от страхът Божий. Ето така говори Божието Слово. Апостол Павел го е разбрал преди 2000 години. И сам е избрал. Чрез какво да се оправдае? Чрез Божият закон или чрез благодатта, която е дадена в името на Исус Христос. Всъщност апостол Павел това послание го е написал към галатяните точно заради това, че са се появили някакви хора, които започнали да проповядват някаква ерес, нещо, което не е Исус Христос. И са се опитали са се по този начин да спечелят хората към своето си учение, което учение не е Божие учение. И апостол Павел, за да им се противопостави на галатяните, затова пише това слово към галатяните. Но това нещо не е само към галатяните. Това се отнася и за нас. Защо някои хора и в днескашно време се опитват да се оправдаят чрез закона? За да се докажат. За да се докажат колко са мъдри, колко са велики, колко са не знам си какво, колко са така, колко са онова. А в Божието Слово Исус Христос иска едно единствено нещо. Иска твоето сърце. Иска да имаш страх от Него. Иска да се смириш. Не за това, не напразно Божието Слово ни казва, че Бог се противи на горделивите, а на смирените дава благодат. Да бъде слава на Неговото свято име. Така че тази вечер ти и аз избираме чрез какво да се оправдаем. Чрез закона, който е противен срещу нас, така казва Божието Слово, чрез закона или чрез благодатта. Всички казваме чрез благодатта и аз благодаря за това, че избираме благодатта. Остава всеки един от нас тази вечер да размишлява върху това. До каква степен страх в сърцето си имаш от Господ? Защото пасажът във 2 глава на Деяния апостолите започва точно с този стих. И страх обзе всяка една душа. Всеки един от вас, включително и аз, тази вечер да размишляваме върху това. Колко страх имаш в сърцето си? Защото страхът от Господа накара тези хора да живеят в единомислие, в единодушие, в единност, в разбирателство и в равенство. И заради това Бог прибавяше всеки ден и всеки ден църквата растеше. Да бъде слава на Неговото свято име. Бъдете благословени всички в името на Исус Христос. Отче, аз те моля, наистина да ни откриеш чрез Твоя Дух